Добър вечер на Разпети петък, 10 април. Започват новините на ТВН, аз съм Ралица Господинова. Ето акцентите от деня. Командироват Бойка и Станди в Белица. Днес е Разпети петък. Командироват Бойка и Станди в парка за танцуващи мечки в Белица. Животните трябва да напуснат клетката в зоокъта в лесопарк Липник. Ето защо. Бойка и Станди ще заменят клетката си в лесопарк Липник с парка за танцуващи мечки в Белица. Кметът на Русе Пламен Стоилов трябва да подпише едната седмица получената заповед от министъра на околната среда и водите Ивелина Василева. Двете животни се командироват временно, докато общината построи нов лицензиран зоопарк. Той обаче зависи от заменката на общински с държавни гори в лесопарка. Сега общината притежава само сградата на зоокъта без земята. Това, което на последната среща уточнихме с министър Танева и ангажимента, която тя пое до края на май, замяната да бъде внесена на Министерски съвет, ме убеждава, че има твърда воля в Министерството за финализиране на тази процедура и аз смятам, че до края на май е реално тя да бъде финализирана, което ще ни позволи незабавно да започнем проектиране на парка и на зоокъта и в рамките на 2-3 месеца да го приключим. Община Русе се споразумя с Министерството на околната среда и водите за Бойка и Станди. Те остават на русенци, категоричен е градоначалникът. Регионалната инспекция по околната среда и водите ще следи как се спазва министерската заповед. Еколози ще присъстват на транспортирането им. Удовлетворени ли са природозащитниците? Надявам се един ден да си върнем тези мечки, ако общината успее да построи едно подходящо място за такъв животински защитен вид. Защо трябваше да разширяват клетката и да се харчат пари, когато все пак вземат мечките, питат русенци. Някои не вярват, че животните отиват временно в Белица. Други смятат, че това е най-доброто решение за Бойка и Станди. Да, само да не са ето там, че трудно ги вижда. Би трябвало да се обнови тук парка, не само за тях, ами и за другите животни, които са. Правилно е, разбира. Правилно е, да. Значи това условие не е естествено за мечките. Може би е по-добре за животните, да. Смятам, че е по-добре. Миналата пролет хора спасиха с жива верига Бойка и Станди от зоопарка в Добрич. След драматични преговори с Министерството на околната среда и водите и Фондация 4 лапи, общината изпълни първата препоръка в двумесечен срок да осигури минимални условия за обитанието на мечките. 56-годишен мъж оцеля днес по обяд след катастрофа на изхода по пътя Русе-Разград, съобщиха от полицията. Той е настанен с леки травми в болницата. По първоначални данни, шофьорът на лекия автомобил предприема обратен завой в забранен участък. При маневрата е пострадал спътникът му, след като возилото е ударено странично от върхлетяла кола. Към тема, която ТВН следи. Ремонтираха ли напуканата отсечка на булевард Тутракан? Строителството на алтернативното трасе за и от Дунав мост трябва да приключи до средата на юни тази година. Следват подробностите. Два месеца преди крайния срок по булевард Тутракан кипи ремонт. Строителите още не са стигнали до проблемната отсечка, която се пропука няколко седмици след асфалтирането. Половината платно там е разкопано. Тротуар липсва, а от нагънатите плочки няма и следа, алармират зрители. Алтернативното трасе за и от Дунав мост се нацепи броени месеци след започналия мащабен ремонт. Трасето легна на около 500 метра преди входа на пристанище Исток. Причината е в поддалата подпорна стена. Пътят от захарния завод до кръговото кръстовище при Дунав мост се реконструира по оперативна програма Трансгранично сътрудничество България-Румъния 2007-2013. Булевард Тутракан се рехабилитира, за да улесни достъпа в еврорегион Русе-Гюргево. На последната общинска сесия заместник-кмета Димитър Наков заяви, че реконструкцията на булеварда върви по план. След подписания анекс с консорциум Русе Инфра, той ще бъде завършен до средата на юни тази година. Дефектите по трасето ще се ремонтират за сметка на фирмата изпълнител. Трансграничният проект се финансира за Русе с 5 milion 183 928 евро. Държавата участва с 802 274 евро, а от общинските си бюджети Русе и Гюргево дава 273 707 евро. Общинският съвет на Русе гласува още 694 560 лева корекция на миналогодишния бюджет, за да може общината да съфинансира допълнителното строителство по проекта. Парите бяха осигурени от икономии на капиталови дейности.
Днес е Разпети петък, най-тъжният ден в годината. Исус Христос е осъден на смърт и предава душата си на Бог, за да изкупи нашите грехове. Митрополит Наум отслужи опело на Спасителя в катедралния храм Света Троица. Днес е Разпети петък. Във всички храмове се отслужва опелото на Спасителя. Изнася се плащаницата, символизираща тялото му. На този ден от Страстната седмица постът е особено строг. Църквата повелява да не се еде и пие. Никой не работи. Съпреживавайки в този тъжен ден неговите кръстни страдания, ние се подготвяме и духовно, както сме го правили и през времето на Великия пост, да посрещнем и спасителното му възкресение. Колкото и да е тъжен днескашния ден, той е подготовка за великата радост, радостта на Христовото възкресение. За какво се молят в добрият самарянин на Разпети петък? Бездомните хора във временния приют очакват утеха. Чуйте болката им. Във временния приют за бездомни хора добрият самарянин на католическата организация Caritas също очакват Велик ден. Хората там не желаят скъпи подаръци. Те се молят и мечтаят за най-обикновени неща. Родителите на Виолета живеят под наем. Преди време тя напуска едностайното им жилище. Не иска да тежи на семейния бюджет, а да помага. От тях често няма ток. Понякога и храната не достига. Мъчно е, че не е здрава. Мечтая да ми се помага, да забравя всичко. Господ да ми помага, да забравя всичко аз. Да имам бъдеще, да дам семейство, да се оженя. Стефка има съпруг, но в момента не могат да са заедно. Мъжът е в ареста, а дъщеричката и Мартина е в приемно семейство. Моля се да може моя да си излезе, да си взема детенцето, да си взема квартира и мечтая си всичко да бъде наред. Да бъда най-щастливата майка. Всеки съпричастен с болката на Виолета, Стефка и останалите обитатели на приюта може да помогне. Не само по Велик ден и Коледа. Понякога е достатъчно и малко внимание. Продължаваме с новина от Разград. Благотворителна великденска изложба «Базар в подкрепа на социално слаби абитуриенти» подреди Федерацията на жените. Деца от школи по приложно и изобразително изкуство, пенсионерски клубове и фирми помогнаха за изработените яйца и козунаци. Все повече хора с щедри сърца се включват в благотворителната изложба «Базар», отчетоха организаторите. Със събраните средства ние даряваме абитуриенти, раздаваме ги на абитуриенти социално слаби, които са представени в отдел образование от педагогическите съвети на съответните всички средни училища на град Разград. Всички, включили се в изработването на експонатите, не скриха, че доброто дело им носи удовлетворение. За да помогнем на хората, които имат нужда от такава помощ. Вчера почнахме към обяд и свършихме след обяд и днес също продължихме да ги правим. Дамите положили началото на благородното си начинание преди 17 години. В началото почнахме с по 4-5 абитуриенти. Миналата година стигнахме 23 по 120 лева. Тази година се надявам цифрата ще бъде по-голяма и сумата ще бъде по-висока. Събраните средства ще бъдат предоставени на абитуриентите в затруднено положение на специално тържество след великденските празници. Връщаме се в Русе с кампанията «Осинови кученце». Благотворителната акция на Общинския приют за безстопанствени животни и Ротаракт клуб е част от държавното първенство по всестранна езда на хиподрома. Русенци и гостите на града можеха да общуват с питомците на Общинския приют за безстопанствени животни. Благотворителната кампания «Осинови кученце» събра малки и големи край хиподрума. Хората се запознаха с дейността на приюта, запознаха се с животните, видяха, че не са страшни лоши кучета, ами напротив, разходиха. Родителите бяха доста също отворени, нали, позволяваха на децата да разхождат и да се радват. И така, в крайна сметка, имаме едно осиновено бебе и предстои осиновяването на други. Кампанията «Осинови кученце» не е еднократна. Всички любители на бездомните животни могат да ги зарадват по всяко време. Новина от културния афиш. На Разпети петък Русенската опера и хор Дунавски звуци ще изненадат публиката с Табат Матер. Те ще изпълнят знаменитата религиозна творба на Джовани Перголези в зала Филхармония. Табат Матер на Джовани Батиста Перголези са избрали Русенската опера и хор Дунавски звуци за Разпети петък. Знаменитата религиозна творба ще прозвучи в зала Филхармония. Текстът на римо-католическия химн от 13 век разкрива страданията на Божията майка. Той вдъхновява много композитори, но партитурата на Перголези я нарежда сред образците на музикалните шедьоври.
На диригентския пул ще застане италианецът Роберто Рега. Соловите партии ще изпълнят солистите на Русенската опера Владислава Гарвалова и Адриана Николова. Църковна утвар на Русенската митрополия може да се види в регионалния исторически музей. Витрината е в залата за духовна дейност през средновековието. Вижте ценните реликви. Епископска митра, сребърна рипида, икони от Тревненската зографска школа, руско евангелие от 19 век са част от ценните експонати в една от залите на регионалния исторически музей. Те са предоставени от Русенската света митрополия, за да ги видят повече хора. Най-интересно е Евангелието от 1632 година, в което се говори, че е построена църква в града Русе. Това е много интересно, вероятно се свързва с църквата Света Троица. Любопитно е, защото през 1640 година през Русе преминава Петър Богдан Бакшич, нали, католическият епископ, който говори, че в Русе има две църкви. Дървени при това, вероятно едната църква е тази, а по-късно през 18 век тя е преустроена и придобива вида, в който има днес. Стоян Йорданов припомня, че Русенската митрополия е сред най-старите в България. Тя е основана през 1235 година от св. Йоаким Търновски, първият игумен на скалния манастир в Иваново. През османския период духовната институция е понижена в епископия, ръководи се от патриаршията в Константинопол и играе важна роля да запази българщината и християнската принадлежност на живеещите в региона. В музея очакват съвместната им работа в митрополията да продължи и витрината да се обнови с още ценни експонати. Най-младите солистки на школата за народно пеене при фолклорен танцов театър Найден Киров репетират за Великденското хоро. Те участват постоянно в конкурси и носят награда след награда. Ето кои са Габриела, Майя, Катерин и Ирена. След кончината на основателя на фолклорен танцов театър Найден Киров Иван Донев, синът му Камен Донев обещава, че всеки ден в кабинета на баща му трябва да се чува песен. Помещението става репетиционна на школата за народно пеене към ансамбъла. Габриела, Майя, Катрин и Ирена от квартет Русенски слава и са там и се подготвят за Великденското хоро. Танцът ще се извие утре за 25-та поредна година на площада. Талантливите момичета посрещат празника и с радостна равносметка. През месец март участвахме всички в 4 конкурса. Първият беше на 6 и 7 март в град Русе. Оттам квартета имаме първо място, за което много се радваме. На 21 март бяхме в Калофер. Да, и там имахме второ място квартета. Аз имах първо златен медал. На 27 и 28 ходихме във Варна. Там също бяхме много добре и на първи бяхме в Котел. Оттам имаме няколко човека награди. Гласовитите момичета учат народно пеене в Националното училище по изкуствата. Техните преподавателки Румяна Русева и Мария Узунова се гордеят с тях, а ежедневно от стената ги гледа Иван Донев. Дунав записа първата си служебна победа за сезона. Отборът на Провадия не пристигна на градския стадион в Русе. Така драконите добавиха нови 3 точки и 3 гола към статистиката си за сезона. Матчът от 22-я кръг на Североизточна В група между Дунав и Провадия не се състоя. Причината е, че гостуващият тим не пристигна в Русе. Разочаровани бяха както футболистите, така и феновете. Те очакваха пореден силен матч на своите любимци. За мене се оплачка, че ще ги бим с повече от колкото 3 гола, които сега взимаме, мисля, че ще имаме бием повече, ще имаме да си подобрим головата разлика и мисля, че ще имаме да стигнем кота 100. Това може да случи само в тая група, в Североизточната. Ще види, че никой никъде няма да има отбор, който да не се яви. След служебната победа Дунав е вече с 64 точки. В следващия кръг драконите гостуват в Шумен. Матчът ще се играе на 18 април от 16 часа. Такива бяха по-важните новини на 10 април. Желаем ви светли великденски празници. Разделяме се до понеделник.